Arabesk Production представя. Докато не те видях, докато не те видях, всичко в мен изгоря, в твоя плен останах. Докато не те видях, сърцето ми мълчеше, после ти се появи и всичко ме болеше. Когато никой не те вижда, плачеш ли, когато нощем ти тежи? Плачеш ли за мен или само ме забравяш? Кажи ми истината, още ли боли? Аз не питам, за да се върна, аз не моля да бъдеш мой. Само искам да разбера дали в теб остана огън мой. Плачеш ли, кажи ми, плачеш ли, когато чуеш моето име? Мълчиш ли, плачеш ли, или вече не боли, или ме изтри от сърцето си? Докато не те видях, докато не те видях, всичко в мен изгоря, в твоя плен останах. Докато не те видях, сърцето ми мълчеше, после ти се появи и всичко ме болеше. Айса Arabesk Production. Докато не те